И вие ще можете да разберете конкретно за вас в коя област от живота ви ще има приключване на нещо, може би етап, може би приключване на някакъв проект или на нещо, което е като страница, която просто затваряте, за да отворите нова. Винаги правим място и изчистваме и енергийно, и разбира се, може да изчистите и дома си от стари непотребни вещи, да ги дарите, или пък да направите приключване на някакъв етап от вашия живот или някаква работа, да речем сте работили, може би 6 месеца сте работили някъде и сега ви приключва, да речем, ако вие сте моряк или имате някаква друга работа, подписали сте някакъв договор, да речем през януари, сега приключва този примерно етап от вашия живот. За много хора ще бъдат различни ситуациите и събитията, но те ще бъдат от голямо значение и ще получите важни отговори, които могат да бъдат така много категорични, тъй като говорим за кардинален знак. Това е време, в което всяко пълнолуние, освен че е много напрегнато емоционално, знаете, на пълнолуние се обострят хронични неразположения, има известно напрежение, което е свързано с тук, много сериозно може да бъде свързано с страхове, провокации, свързани с такъв тип притеснения. Козирога е знак, който от една страна е изключително отговорен, от друга страна трудно държи състояние на оптимизъм. Обикновено това е знак, който се свързва с по-песимистични прояви. Това е много сериозен знак, много отговорен, така че на козирозите по принцип им е трудно да се отпуснат. Разбира се, на хората, които имат и луна, и асцендент в Козирог, това е много характерно за тези хора. Аз имам луна в Козирог и знам колко дълги години ми отне практика и тренировки и промяна в мисленето и така нататък, за да разчупя още повече Сатурн, който е управител на асцендента, пък ако е ситуиран много сериозно във вашия хороскоп на някакво видно място, при мен той е на асцендента, така че може да си представите колко е трудно за тези хора да проявят малко повече мекота и повече разчупеност. Обикновено това са доста строго изглеждащи или строго гледащи на живота. Изобщо много сериозни хора и много отговорни, но хора наистина, на които може да се разчита. Като там единственият проблем е, че може да поемат прекалено много отговорност и тази отговорност в някакъв момент да им покаже, най-вероятно чрез някаква криза в живота или по други сигнали, че всъщност са се нагърбили с много отговорности, така че тук трябва да внимават козирозите. Те затова имат проблеми с ставите, гръбнака, всички тези колене и всичко, което е свързано с опорно-двигателния апарат. Това ще са темите, между другото, на това пълнолуние. Ако вие пишете желание на това, което правим на ритуалите, всъщност може да си напишете